Този ден продължава след рекламите. Влизаме в водещата международна тема. Войната, Израел, Газа. При мен в студиото са Милен Киремечев, бившият заместник във външен министър и дипломатът Елена Поптодорова. Здравейте, благодаря, че приехте тази покана. Дайте да започнем от искрите, по-скоро скандалите между Израел и ООН. Всичко започна преди няколко дни, когато Антонио Гутериш заяви, че Израел на практика извършва хуманитарни престъпления в ивицата Газа. Израел отговори много остро, заяви, че това са недопустими изказвания от шеф на ООН. Кажете ми къде е истината тук. Кой от двамата е прав? Има ли въобще прав? Госпожо Поптодорова, започваме с вас. Вижте, това като тематика и като внушения и елементи не е ново състояние в ООН. Защото да не забравяме, че целият той драматичен сюжет, той върви от десетилетия насам. И това е фактически шеста интифада, с която трябва да се справи не просто Израел само, но и региона и международната общност. Разбира се, сега всичко е обострено до краен предел, защото за Израел вече не е възможно да преминава към следващо примирие. Нито едно от досегашните примирия не е довело до някакво трайно дългосрочно решение. По-скоро отлагане на следващ взрив, на следваща експлозия. И за това може би и са толкова обострени коментарите, които се разменят. Въпросът е, има ли право ООН на такъв тип коментари, имайки предвид, че би трябвало да бъде наднационална организация? Разбира се, че трябва да бъде наднационално, И в същото време, извинявам се, че ви прекъсвам, но е безспорен факт, че в ивицата Газа в момента се случва изключителна хуманитарна катастрофа. Гледаме всеки ден репортажите на колегите от международните медии. Вчера гледахме един потресаващ репортаж на репортер на Алджазира, който загуби цялото си семейство при бомбардировка. Точно така, видяхме го всички. И знаете ли, дойде и от тази сутрин дойде една много тежка картина, тежко описание, точно от виш служител на ООН, който казва 16 години, 15 със сигурност, Газа живее като затворно открито. И да, пак Газа ООН беше под блокада, разделена между Израел и Египет. Земя, вода, въздух, всичко блокирано. А сега вече живее като гробище. Открито. Ужасно. Разбирате ли, това е пак ООН. Сега ООН не може да остане неутрална организация по отношение на хуманитарната част. Най-малкото там са създадени всички органи за съблюдаване на хуманитарните права. ООН предоставя хуманитарната помощ по света, когато това е необходимо. Така че тук аз бих по-скоро очаквала от Гутериш по-умерен език като лексика. Какъвто език се опитва да... Не като послание, защото вижте, това излиза вече и от Европа, от европейските държави. Вижте декларацията, която вчера която беше мъчително договорена, именно защото състоят тези две състояния на масата и няма как да се направиш, че едното не съществува. Добре, господин Киремечев. Трябва да признаем, че има тежка хуманитарна криза в ивицата Газа и това всъщност се обявява и от ООН. ООН са в центъра на събитията, тъй като техните камиони и тяхната хуманитарна помощ все още се пропуска много бавно и много мъчително към ивицата Газа. А всъщност цялото население на ивицата Газа от десетилетия разчита всъщност на помощи. И на хуманитарна, и на финансова помощ. Тоест, ти в момента спираш нещо, което продължение на 40 години е било така. Ежедневно са влизали камиони с хуманитарна помощ, защото населението в Газа, определено при 50% безработица и 40% от населението под 15 години, няма как да продължи съответно с тази цялата блокада, няма как да има своя поминък. Така че в момента всъщност се вижда, че се спира нещо, което е влизало все пак в Газа и е помагало на това население да оцелява, точно в момента, в който най-много му трябва. А кой го спира? Това не можем да разберем. Спира се от Израел, спира се от Хамас. Кой спира преминаването на хуманитарните кордони с помощ? Три причини има. Първо, самият Израел бомбардира и южни позиции. Има възможност да бомбардира дори хуманитарен кордон. Бомбардира южни позиции, където има все пак пътища, улици, които ако бъдат разбити, няма как да преминат камионите. А израелската армия каза, че ще удря по всяка една точка, от която се изстрелва ракета или имат подозрение, че има бойци на Хамас. Бойци на Хамас може да има във всеки на жилищен блок, във всяка болница,
са в всяка джаме и така нататък. Втората причина е самия Египет пропуска по-малко хуманитарна помощ изцяло, за да контролира този процес. В крайна сметка той очаква и финансова помощ и от Европейския съюз, и от ООН, и от страните от Персийския залив, за да все пак получи някаква помощ финансова, за да продължи това. И третата е опасението на израелската армия, че тази хуманитарна помощ отново ще отиде в бойците на Хамас, които те ще разпределят. Защото Хамас за последните 17 години изцяло ръководи ежедневието на палестинците. По тази причина не се допуска гориво. И това е страшно, да. Защото даже генераторите, които могат да компенсират липсата на електричество, няма с какво да работят. Само 2% от необходимата хуманитарна помощ всъщност е стигнала до територията на Газа и, разбира се, Хамас я разпределя по свое усмотрение. Как тогава това да кажем, че не е престъпление срещу човечеството? Хуманитарно престъпление е най-малкото. Разбираме всички факта, че Израел трябва да се защити. Разбираме всички факта, че Хамас извърши брутален терористичен акт. Но там има едни хора, които не са членове на Хамас. Там има едни деца, жени, майки, които нямат достъп до отопление, до храна, начин да изпържат едно яйце. В този случай къде? Вие сте дипломат. Къде може да открием дипломатически натиск върху Израел или въобще върху целия регион, така че да се стигне до поне някакъв коридор хуманитарен от време, в което да достигне тази помощ. Дали говорим за Катар, където се намират повечето от лидерите на Хамас. Дали говорим за Саудитска Арабия и Иран, ги оставяме настрани. Вижте, то за това е толкова обединено усилието на не само на западния свят, бих казала, на всички заинтересовани държави. САЩ, разбира се, Европейски съюз. Вие видяхте, то беше една поредица от посещения на европейски лидери, включително на Европейския съюз в Израел. И посланието е всъщност много, много сходно, да не кажа еднакво. Разликата, знаете ли къде е? Дали трябва да бъде примирие или пауза? Това е не просто лингвистичната разлика и спор, а това е по същество какво да бъде поведението на Израел. Но няма колебание в това да се полагат не просто усилия, да се упражнява натиск върху Израел, да се спре тази акция, която те планират и която вчера пак обявиха, че предстои. За това Байдън, разбирате ли, че цялата американска висша дипломация, не просто дипломация, политика, се озовава в Израел по тази причина. Европейския съюз по същата причина. Ако приемем всичко това за вярно, в такъв случай, защо му е на Байдън да осигурява допълнителна финансова помощ, по-скоро военна помощ за Израел? Вчера, между другото, трябва да коментираме в САЩ имаме нов лидер на Републиканската партия, да, който е против въоръжаването на Украина. Все още широко не знаем, неизвестен, да кажа веднага. но изключително поддръжник на политиката на Тръмп. Да, да, така категорично. Е. Ще ви кажа защо. В момента Съединените щати и тяхното присъствие там е на въздържане, не само на въздържане на Иран и групировките като Хизбула, която между другото, без да преувеличаваме, поне 100 пъти по-силна е в повече възможност да удари Израел, отколкото Хамас. За разлика от Хамас, които имат самоделни направени ракети, да, с компоненти ирански, Хизбула притежава произведени в Иран такива и с много по-високо технологично ниво. Така че срещате в момента в Средиземно море имат въздържаща функция не само обаче към Хамас и Хизбула и Иран, но и към самия Израел. Възпирането на започването на сухопътната операция, която ще доведе до още по-голямо увеличаване на жертвите, всъщност е целта на Съединените щати. Преговорите за освобождаване на заложниците в момента е топ приоритет. Разбира се, виждате, американски граждани най-вече се освобождават, защото това в момента е в основата на започването на преговорите. Говорим си много често напоследък за това, възможно ли да се включат други държави в конфликта. Оставям Иран на страна, но не мога да оставя Хизбула на страна. Всички знаем, че основата, фундамента на партията не е в Иран, а е в Ливан. При включването активно на Хизбула във войната, да предположим, че това е възможно, т.е. и отговор на Израел към южната граница на Ливан, очакваме ли пореден тотален колапс на Ливан? Това е третата политическа сила практически в Ливан. Такава беше заплахата на Нетаняху. Едно към едно. Сега, от тук вече разговорът естествено ни води към ролята на съседните държави. И мисля, че там е изпуснато време и усилия.
да бъдат ангажирани по продуктивен начин съседните държави. Там вече само Съединените щати не стигат. Европейския съюз няма достатъчната тежест, сравнимо с Съединените щати, за влияние в региона. Русия, уви, има много повече лостове за влияние, включително в Ливан, включително в Иран. Напомня на нашите зрители, че вчера излезе една информация от ТАС, според която един от лидерите на Хамас е бил на среща в Москва, заедно с лидер на Иран. Тоест имаме продължаваща комуникация между тази тройна ос. Да, да, така е. Затова смятам, че много трудната, на ръба на невъзможното задача е да събиране на тези фактори на влияние за овладяване и спиране на тази хуманитарна катастрофа, която се задава. Не виждам друг начин. Досегашните формули са изчерпани. ООН, понеже започнахме разговора с ООН, за съжаление, освен тази хуманитарна помощ, не притежава вече дипломатическата тежест и способности. Няма, не става. Квартетът е вече отдавна отминал, отживял етап. Не може да се търси обединение на държави. Смятам, че трябва да се създаде при добра воля и при здрав разум, да се създаде някаква група на мъдреците, ли ще някъде го нарекох консорциум ли нещо, група от еднакво на старейшините, и тая фраза даже някъде употребих, за да може да се упражни влияние, което обаче да бъде съразмерно и върху околните държави, които добре, имат основна роля. Господин Киремечиев, вашите последни думи. Какво очаквате да се случи в следващите дни, седмици? Очаквате ли намаляване на напрежението и не вече отваряне на хуманитарен коридор? Най-важното да има въздържане, тъй като видяхме ракети, които са изстреляни от Йемен, които бяха прихванати от американски разрушители. Видяхме нападения на ирански милиции върху американски военни бази в Ирак. Това е провокация, що Съединените щати. В момента Съединените щати са провокирани. Видяхме американски удари в Сирия. Да, точно така. В момента американските власти, т.е. войски са принудени да се защитават и са на крачка от това този конфликт да ескалира и в други страни. Добре, много ви благодаря. На гости ни бяха Елена Поптодорова. И ролята на Европа не бива да отслабва. Дано. Елена Поптодорова, дипломат, и Милен Киремечиев, бившият заместник министър на външните работи. Говорихме си за ситуацията в Израел. Чухте и от двамата ни гости. Ситуацията в Газа е на ръба на брутална хуманитарна катастрофа. Надяваме се международната общност да успее да отвори някакъв коридор, така че помощта да достигне до цивилните и до невинните граждани. Сега реклама.